Аре, тръгвай, стига си мрънкал. Какво тръгвай? Дойдехме пеша, как да ни носи тия работи? Моля ми обясниш. Чак голстик ми помъкна, за какво ти е? Тръгвай, бе. Бате и вали чак, направо вече не знам Ай, как са. Ще ги таковаме ти. Автокъща Кентауър. Е? Вземем кола. С какво да вземем кола? Виж, че нямаме пари. Нали казват, че одобряват с TBI без първоначална вноска? Ай. Момче, той иска кола с голям багажник. И без пари. Добре, значи през TBI. Пази нещата. Такова момче. Виж сега, мани го този голям багажник, братле. Искам спортна кола, хубава, ако може кабриолетче, ако не е добре. Искам да е 300 коня и да върви на пушка, разбра ли бе? Нямам проблем. Какво Къде ще сложим трубите? Въобще тази кола багажник има ли? Фани си такси! И си ми дай стик.